Здравейте! Вълнувам се като ученичка, защото този път има не един, два гости и то супер готини. Джони е за втори път в този подкаст. Мога му гледате интрото в епизод 18, мисля, че. Два-три епизода по-назад. Пламен! Той е новия гост тук. Аз ще се опитам да го представя с това, което знам. По принцип, може би го знаете от канала Пламен Андонов, Криптореволюция, конференцията, най-голямата конференция за крипто, която се е случвала някога в България. Биткоин максималист, според мен. Често казвам, не съм ти гледал Абсолютно пълен много. биткоин максималист. Да, не съм ти гледал 5000 видеа, които... Абе, ти имаш много просто. Прекалено много контент и е трудно от сърце, но давам ти възможност да се представиш в няколко минути за хората, които не сте виждали, ако има такива. Няма нужда от минути, има нужда от секунди. Всички ние, българите, сме роби, плащаме данъци на едни хора, които знаем, че има корупция и на ограбват. И хем си казваме, че ние не сме роби, защото аз съм свободен човек, аз избирам да отида на работа, да не отида на работа, обаче ти си длъжен да си платиш данъка. И сега някои хора се казват, аз съм длъжен да си платя данъка, защото после ползвам безплатно пътища, ползвам полицията, ползвам съда. Първо, нищо безплатно не ползваш, ти сам каза, плащаш данъците и така ги финансираш тия неща. Няма нищо лошо човек да плаща за това, което ползва. Проблемът е когато плащаш, но от другата страна, вместо да се използва по предназначение, се краде. Според мен повечето хора дали защото са недобре запознати, дали защото просто толкова болезнено ще бъде за тях психически и отказват да си го признаят, ужасно много от нашите данъци биват откраднати. Ужасно много. Не говоря само за 240 депутата в това, не говоря само за министри, говоря на всякакво ниво, на ниво общини, на ниво съдилища, на всяко ниво има зверска корупция. Аз съм човек, който е против корупцията. Аз никога не съм вземал рушвети, аз никога не съм бил по никакъв начин облагодетелстван от нечестни сделки или каквото и да било. И съответно за мен най-важното нещо е да се спре корупцията. Това за мен е най-важно нещо. И за мен демокрацията също се е провалила, защото моето лично мнение е, че не се броят правилно гласовете. Купуват се гласове, но ти остай купуката на гласове. Пак някой е дал 50 лева, две кебабчета там и е гласувал за който съм казал. Окей, ма броенето на гласовете. Според мен всеки един човек, който смята, че няма никаква манипулация в броенето на гласовете, аз лично го Задълба. завиждам. Завиждам му. Аз лично съм готов да си дам всичките пари, за да съм толкова тъп, за да вярвам, че абсолютно никой нали, по никакъв начин не манипулира гласуването. И съответно, моята мисия в моя живот съм си казал, че ще бъде да се махне тази корупция. Много хора смятат, че я махнат като гласуват за, как се казва, не царя, дече за 800 дена ще да направи, после ще гласуват за някой друг, те да направят. Сега се появиха някакви нови партии в последните години, те ще направят, все някой друг ще направи и все са ни виновни всички други българи, които не гласуват за партията, дето аз знам, Але, тая партия ще оправи. Аз знам, че ще оправи точно тая Пламен партия. атака. Всеки друг човек, който не гласува за моята партия, той е проблема, бе. Той е проблема, бе, защото ти гласува за моята партия не е на власт. Ей, това е акъла на българина. Затова казвам, че са едни роби. Роби с промити мозъци. Та съответно, единственият начин, по който аз го виждам, защото демокрацията се провали, управлението се провали, всичко се провали. Единствено решение, което аз виждам в този свят, е биткоин. Защото аз този свят аз съм се родил, аз не съм го създал, аз просто съм го наследил от поколенията зад мен и те са щупили всичко. Просто всичко се е прецакало зверски. Единственото решение е биткоин. Сега за много хора, това е връзката, е плана, как биткоин ще оправи света. Еми, брат, като делиш 100 часа, 200 часа, ще се запознаеш. Преди това, успех ти живеят живота, плащай с данъците. Само де забравяш, плащаш с данъците, че е много важно. А още по-важно, знаеш кое е? Знаеш кое е по-важно? За половин час в неделя да отидеш да гласуваш. Ей, това е най-важното. Не го забравяй. Пламен много ме кефи, той е от любимите гости на такива на хостове, защото ви казват, само 10 секунди ви трябва и продължава и ти води контента за половин час напред. Да, към теб имам един въпрос. Откъде дойде пастора? Защото съм чувал, че си пастора. Това е защото проповядваш много биткоин. Често казано, не съм на 100% сигурен откъде идва пастора. Тръгна като шега, като не знам си какво. И аз, защото съм по-широко скорен, така да се изразя, въобще не им пука как ще ме наричат. Пастора, попа, кмета, президента, царя, какво друго може да бъде, не знам. Не ме интересува. Наистина, за мен не е важно аз кой съм, какъв съм и как се отнасят и какви нарицания слагат на мен хората. За мен наистина единственото важно нещо е хората да се замислят аджеба как работят парите и съответно защо биткоин е различна форма на пари и може би най-важният въпрос, който хората пропускат е, че както
ей, той е iPhone 13, имам в момента в ръката се държа iPhone 13, в момента има 15-ката излезе, нали? Има еволюция, има по-добра камера, има по-добър процесор, има по-добро, не знам с какво. Хората забравят, те си мислят, че Господ, брат, преди 2000 години ни е дал парите или по време на Биг Банг са създадени парите. Това обаче не е вярно. Парите са човешко изобретение. Ние сме ги измислили. И едно време са били камъчета, после са били някакви мидички, после са станали златни монети, после са станали не знам с какво и днес са едни хартийки или дебитни карти. И това е еволюцията на тази технология. Следващата еволюция е биткоин, а хората си мислят, че защото сме родени в времето, в което парите са били дебитните карти, съответно си мислят, че до края на живота ни, край вовеки, ще бъдат едни фиатни валути. Фиатни валута означава пари, които не са пари, ами са валута, която едно правителство ти налага на тебе, това ще е пари, защото златото, много българи харесват златото нито едно правителство не е налагало с закон, както българския лев е записан с закон, че той е пари на територията на Република България. Но навсякъде другаде, в Германия, Щати, Канада, Нова Зеландия, това не са пари, това е една измислена хартийка. Но в България със закон е пари. А златото, всеки един човек знае, че е пари по целия свят, без нито едно правителство да му налага. Много хубав интродукшън към биткоин. Сега, имах един въпрос, аз понеже пуснах в една наша група, задавайте въпросите. Въпросът, който беше, е свързан с подкаста Криптоанархисти, в който имах чест да съм веднъж гост. Аз ще го разделя на две. Едното е как се роди идеята за този подкаст Криптоанархисти и второто всъщност, което задава човека, защото мисля, че сте леко недоразбрани, е как точно ще работи анархията. И аз тогава написах, че вие нямате предвид точно анархия, т.е. да няма никакъв контрол, а по-скоро имате предвид контрол от смарт контракт по някакъв начин. Ще прехвърля на Джони да отговори на този въпрос. Само искам да уточня какво означава думата анархия, защото много хора не знаят какво означава думата анархия и те си мислят, че знаят какво означава думата анархия. И реално до някъде на късмет, до някъде не, в момента съм с една от любимите ми тенски, на която биткоин логото и тук пише Rules without rulers, което означава правила без управляващи. Биткоин е анархия. И след малко ще обясня защо и какво, но преди да се върна към биткоин, искам да обясня, че всеки един българин, всеки един ден той живее в анархия, без да го знае. Анархия означава без управляващ, без управник. Това означава. Не означава беззаконие, не означава без правила, не означава хаос, не означава масови убийства, не означава крадене. Просто означава имаме правила, но нямаме управляващ. Това означава анархия. Защо казах, че всеки един българин участва всеки ден в анархия? Защото всеки един българин, или поне повечето, пресичат светофари. В светофарите на улицата имаш правила. Червено, стоиш и не мърдаш. Зелено, имаш право да преминеш. Това са правилата. Къде е регулировчика? Къде е човека с палката? Къде е той, който е повече от всички останали и той решава? Управляващия. Няма го. Това са кръговото. Абсолютно същия пример с кръговото. Едно кръгово движение. Какви са правилата на кръговото движение? Има ли някой, който е вътре в кръговото движение? Той е с предимство. Всеки останал трябва да изчака, докато се получи дупка, за да влезе. Това е анархия. Това са правила без управляващ. Но много хора си мислят, че анархия означава хаос. Анархия означава никой не знае какво прави, всеки прави каквото си иска, всеки краде, всеки убива. Това не е анархия. Анархия има в много ужасно много системи, биткоин е една от тях. Сатоши Накамото е създал биткоин, но Сатоши Накамото не е управника на биткоин. Той не е той да разрешава. Тая транзакция ще мине, тая транзакция няма да мине. Биткоин е протокол, който означава, че има правила, няма управляващ. Само това иска да го вметна, защото е много важно, когато кажем, че смятаме, че анархията има по-голяма роля в нашите общества и в както на ниво държави, както на световно ниво. Това не означава, че говорим, че търсим хаос и че търсим хората буквално силния да наделее и да прави каквото си иска. Означава, че хора, които имат едни и същи, действат от лична изгода, от лични интереси, да спазват правилата. В кръговото, аз що не влизам с 200? Блъскаме, не ми пука. Не, че не мога да го направя. Не е в личния ми интерес. Аз мога да умра. Ако се блъсна с някой, после какво ще правим? Нали, колата и моите ще ударя. Аз съответно не влизам в кръговото с 200, не защото не е полицай там, де да ме би с бухалката после, ами от личният ми интерес, от егоизмът си, аз не влизам, ами изчаквам, защото да не създам проблем, който и лично на мен ще ми навреди. Да, добро уточнение. Ами, Джони, включи си малко ти, да ти дадем думата. Смея ли? той, когато не е хост, направо превзема всичко. Става хост веднага. Имам един пример, който мога да дам. От Латинска Америка.
Бруталната истина е, че там убийство на човек не е скъпо удоволствие. И образно казано може да поръча човек за $1000. Нали, представи си какво говорим. В западния свят това е по-сложно, защото всичко се следи, предполага се по-неизбежни последствия от подобна вреда върху друг човек. И това до какво е довело? Нали, представи си, когато е толкова ниска цената на човешкия живот, това прави хората едни към други да бъдат колкото се може по-лицеприятни, да не се стига до крайности, защото е много лесно да се приключите, образно казано. Нали? Да. Секариус, както им казват, платените убийци Колумбия, струват между 500 и $1000, за да стрелят някой. Да. Неразкритите убийства в Колумбия са над 90%. Годишно има 16-17 хиляди убийства. Малко брутален пример, нали? Но не знам дали това е добър пример. Защо хората търсят да балансират взаимоотношенията си? Защото всяка крайност ще бъде фатална за някои от страните. И не се разчита на полиция, не се разчита на някакви абстракции, защото там са тотално подринати тези системи. Не е high trust society. И по-скоро хората изграждат relationships. Всячески. Затова като отидеш в Колумбия или друг в латински свят, на пръв прочит изглежда много социално. Хората са много приветливи. Това не може да се каже така, например, за една Норвегия, една Швеция. Те са приятни хора, но не очакваш много, как да нарека, открито френдли. Тази гостоприемственост към чужди хора, която има, да речем, в латинския свят. Нали, там анархията е всекидневна истина, защото не разчиташ на системата по никакъв начин. В Америка, Южна Америка. В Латинска Америка, да. И разчиташ на това да вайбваш с хората, да си с подходящи social cohesion, който има там обществото, да не си аутсайдър, защото по-лошо. Докато това е много по-възможно в нашите общества, където има ред и порядки, нали, и може да аутсорсваш много и физическа защита и какво ли не още. Да. За което плащаш, нали, много друга висока цена. Добре, и всъщност как се навързва това с идеята за криптоанархисти, който да речем, че е подкаст, където вие сте двамата ко-водещи и се опитвате да дадете идеята за, нали, как точно ще се случва едно такова общество, може би, или визията за такова общество. Това е просто трики, няма някакво нещо deep hardcore, meaning. Окей, да. Признавам си, идва от All In подкаста. 4 милиардера ли се, не съм сигурен. All In подкаста си го чува, предполагам, с Дейвид Сак, с Джейсън Калаканис. Ширилан, пич, който инвестирал във Фейсбук почти самото начало. С много сложно име, още един симпатяга, който е сред началницата на Монсанто, забележи. Така че тримата са много състоятелни и правят всяка седмица, нали, overview на the big picture през тяхната призма. И така чисто friendly дискутират, глождат се едни и други, нали, защото има и противоположности в мненията. Но подкаста много ми харесва. Нали, тия 4 личности как споделят всяка седмица the big global picture. Нали, войната в Украйна. И двамата обичате макротеми, така да разбирам. И двамата обичате макротеми. Аз лично да. Може би за това видях в биткоин the big picture, long time ago. Какви ще са последствията от биткоинизацията, поне както аз ги виждам. И ако се позиционираш о време, аз го виждам като актив, който ще расте forever. Има периоди, 2-3 години може да върви надолу или да не върви надолу, по-скоро да направи корекция, за да изчисти хората, които не са неясно защо са вътре. А са влезнали да играят в кавички. Да спекулират, да не знам си какво. Дългосрочно този актив е обречен да расте forever. То няма друг такъв, който да е глобално разпознаваем, лимитиран, еднакво достъпен за всички с интернет връзка,
Населението по-скоро нараства в света, биткоините по никакъв начин. Даже намалят, защото някаква част се губят, стават все по-твърда валута. Но тяхната познаваемост, както е бранда Coca-Cola, ги затвърждава все повече исторически в човешката ни цивилизация, като някаква технология, от която Тук някои други хора може би биха казали, хубаво да, ама ето ти Ethereum, ето ти Solana, ето ти там всичко надолу по листа в CoinMarketCap 100 позиции надолу. Те правят експерименти, които биткоин не може да си позволи, защото е много тромав, нали, изисква огромно съгласие и по-добре да се случва някъде другаде. Нали, бекбоуна, златен стандарт биткоин не се пипа, защото той е в основата на цялата тази иновация. Ако и той стане още по-променлив заради мнението на един или двама, за какво ни изобщо? За мен този експеримент е прекрасен. Смята, че ще се наложи от егоизма на хората. Да имаме силно дефлационен актив. Нищо в света друго не е дефлационно. Нищо друго. Няма злато, няма парите, няма какво да ги коментираме. Земята, земя, окей. Тя е фикст. Но бихме могли да създаваме още земя с отвоюване на морето, да речем, както е в Холандия, както е в Панама, там край Брежнев булевард. Изобщо много примери как създаваме земя. Докато биткоина е решено от самото начало колко ще бъдат единици, цялото човечество болезнено то не съгласи. Ще свикне с идеята. Защото то ще става все по-скъпо и на моменти ще се лакатрушкаме. Абе, не е ли хубаво да повишим бройката за цената да не експлодира, защото изглежда еди как си? Ами не. Това е permanent history. Нали? Няма да променяме, това му е маркет. Това му е толкова юнит, че има forever, 21 милиона. И ще бъде много интересно до какво ще доведе това. Тук може би идва въпроса, който пак повечето хора бих си казали, добре да, обаче всички хора ли в биткоин го разбират това? Или има известна доза, примерно 80% спекуланти, които всъщност държат златният му стандарт? И тук може би... За да е цената толкова, вижда да е толкова валутирана цената, очевидно повече спекуланти. Но те ще издадат доста шамари. Пазара ще ги пообразова, превъзпита, морализира. След една-две зими ще им просветне. It's not about to make more money, фиат особено, нали. Тая игра е безмислена. За какво да правиш от нещо повече, което няма лимит и във всеки един момент политиците могат да произволно да създават от него. Нали. Зора ти е по-скоро биткоин, повече юници от него, достатъчно ликвидно е глобално и те защитава от дистопията, която нараства заради технологиите. Нали, както the path to slavery is paved with a lot of convenience. Замисли се, колко удобства създаваме ние капиталистите, гонейки някакви имагинарни успехи, богатства или какво ли не. После политиците ги азъртват, как се казва, ги превземат тези добри идеи, които са полза на човечеството и ги превръщат някаква дистопия за следене, за подслушване, за някаква автоцензура. И това, което сме създали, се превръщат като оръжие срещу нас самите. Нали? На тема спекулациите върху биткоин, замислях сега и ми дойде средното становище в главата. Който спекулира с биткоин, за мен им показва признак за две неща. Едното е, че е беден, и второто е, че е ниско финансово грамотен. И защо и казвам тия две неща и те са обвързани? Защото от хората, които държат биткоин, процент от тях просто диверсифицират. Примерно, човек, дето има бизнеси, човек, дето има вече имоти, човек, дето вече има не знам с какво, коли, всичко има. И просто иска да притежава определен количество биткоин, определено количество от парите си да сложи в биткоин, като да има нещо извън системата, да има нещо, което е дигитално, а преди това не е имал дигитални активи и така нататък. Друг тип хора. Да кажем човек, който е много отдавна в финансовите пазари, има вече голямо стоково портфолио, има примерно, да знам, за 2 години дохода му в S&P 500, в Tesla акции, в не знам си какво.
той няма да тръгне да търгува на фьючерси биткоин и да се опитва да лонгва и да шортва всеки ден. Единствените хора, които тръгват биткоин да го използват като спекула и постоянно да искат да търгуват с него, са хора, които първо, защо играеш с леверидж? Това означава, че малката волатилност, която биткоин го свали от 69к до 15к и после от 15к 2x до 30к, това му е малка волатилност, не му достига и той съответно иска леверидж да използва. Иначе си беден, нали? Беден си. Никой, който работи с милиарди, нали, ни търси леверидж на милиардите си. Тия, които хората търсят такова леверидж на парите си, са хора, които работят с 100 лева, с 500 лева, с 1000 лева, с 5000 лева. Ма не хората, които работят с стотици хиляди или с милиони. Така, това е едното нещо. Другото нещо, защо казвам ниска такава финансова култура? Защото който е с по-висока финансова култура, който инвестира по-отдавна, той отдавна е на стоковия пазар. Той отдавна знае как да анализира компании. Той отдавна прави разлика между азиатския пазар, европейския пазар и американския пазар. Той прави ясна, голяма такава разлика между компании, които са примерно добивни компании или пък технологични компании и така нататък. За човек, който е с добра финансова грамотност и е отдавна на пазарите, отново, защо да тръгва да търгува биткоин, който за него, при него наистина може да има много повече манипулации, тъй като е много по-слабо регулиран на фона на стандартната борса с акциите. За мен няма абсолютно никаква логика такъв човек изведнъж да тръгне да каже, аз сега ще си играя с леверидж върху биткоин. Най-вероятно повечето хора, които търгуват биткоин с цел да изкараме сега някакви пари и да спекулираме, са хора, които това е първото нещо, което те вкарват пари в него и се опитват да изкарат някой лев. И заради това казвам, бедни и с ниска финансова грамотност, без никакъв опит по пазарите. А останалите хора, които пестят в него, които гледат в него дългосрочен план, това, което каза Сребрин, it's gonna go up forever, Laura, forever, че биткоин е дефлационен актив, който постоянно ще му се вдига покупателната сила, това какво означава? Че хората буквално пестят в него с диапазон време напред. Минимум 5 години, 10 години, 15 години, 20 години напред. Искам да се върнем само за момент, между другото, на тая тема. Би ли обяснил защо казваш, че това нещо ще му се вдига постоянно цената? Аз ли? Мен ли питаш? Не, да, Сергей питам. Що сме се... Ами, да. Защото политиците не могат да спрат наркотика на печата. Не могат да спрат фиатната печатница. Това е нещо, което от хредолетика технология се повтаря. Променят се като имена на валути, на нещо си, но винаги стигаме до печатане. Просто е по-безболезненият способ за управление на масите. Не можеш да възпиташ милиони да се държат по едикъв си начин, да плащат определена норма на данъци, рекет или каквото и да е. Много по-лесно е. Просто да им го отнемаш без да ги питаш. Някъде изчезна Пламен, може би. Аз те чувам. Само за момент. Само за момент спрях. Всичко е. Причината е, че по-скоро фиатните токени ще нарастват като обем. Да. По-скоро причината е, че фиатната токени винаги ще нарастват, докато икономиката, като уъра от GDP ще седи винаги един и също. Не, GDP-то нараства заради нарастването на парите. Това, което наричаме пари. Долари, евро и така нататък. Тоест, те по-скоро са валути, не са пари. Парите трябва да са нещо, което държи стойност. Имам преди, че полезните изкопаеми върху земята и земята като стойност си седи константно. Да, но това не е GDP. Не е вярно. Не е вярно, защото съм, с напредъка на технологиите дадени активи, които сме приемали за такива, се демонетайз, как се казва, се демонетизират. Ако преди житото е могло да бъде такова, днеска не е. Дори имотите ще се демонетизират. Вчера бях в Копенхаген, на връщане от Осло и видях си приятел и си заговорихме за сградата, която беше справо срещу него. Казва, тази сграда дигнаха за 3 месеца. Беше на 10 етажа по дяволите. Някакви готови конструкции и всеки квадратен метър струва 5000 евро, да речем. Поне. Тоест, имаме технологията да изграждаме имоти все по-лесно. Буквално като сглобки, като лего. Нали? Просто цък, за няколко месеца имаш имот във въздуха. Имота не е този хард асет, този трудно енергоемък актив, който да се възпроизвежда трудно, че да може някой друг да трябва да плати висока цена, вместо да трябва сам да го прави. Технологиите го правят все по-лесно, така че ние този проблем го решаваме. И тези, които го осъзнаят, защото държавите ще облагат
все повече, всяка форма на собственост, до която може да се докопат, особено в западния свят, най-безопасното место, както аз го виждам, ще бъде биткоин. Нали, всеки друг допир с фиатния свят, имотите им, регулативния фреймворк, който живеем, ще бъде силно обложен, за да могат да устискат на многото дадени обещания, на развитие ни демократичен социализъм. Нали. Той е неустойчив, Аржентина го показва. В Европа малко по-късно ще го усетим, защото сме в крайна сметка по-развити социално и като скилсет, докато Аржентина наблегна много на само земеделие. Преди 100 години това им беше основния износ. Нали? И тогава това беше толкова важно за света, че те имаха силен леверидж, да поискат голяма цена, за да получат храна. Нали? Очевидно левериджът ти е много голям, когато трябва да ме нахраниш. Ще плата каквото кажеш. Но ето технологиите направиха създаването на храна много лесно. Не само една Аржентина може да произвежда хляб и сол. Много са държавите. И съответно левериджа на Аржентина намаля от 10 държава в света по богатство. В момента преминава през хиперинфлация, през всякакви казуси, 60% бедност при всички под 20 години. Промениха се технологиите, които изместиха формата на богатство. И тя вече не е земеделие. В постиндустриалната ера няма да са заводите. В света, към който се движим, това ще е предимно данни. Дейта. А биткоин е дейта. Нали, невидима, без аромат, без нищо. Просто една концепция там някъде в дигиталния реалм съществува и ние вярваме, че съществува, защото така сме изградили цели интернет върху тия пакети, които се движат някакви оптични влакна. Така че дейтата ще е новата технология за складиране на голямо богатство и да се силно защитен там. Нали, както криптографията защитава от спайинг или поне затруднява наблюдението, но не го спира изцяло. Да. Непрекъснато има догонване. Нали, ние измислим нещо, политиците го узурпират или военните, ние продължим да иновираме. Това състезание няма да спре. Да. Но биткоин изглежда като интересен бед следващите десетилетия за парична технология, която поне за сега не виждам как ще го съборят. Биткоин кога беше пуснат? 3 януари 2009 е изкопан първия блок. Сега сме 18 септември 2023. Значи са минали грубо 14 години. 14,5. През тия 14,5 години броят хора, които са чували, използвам думата, за биткоин, само е растял. В началото, нали, колко от нас тук точно на 3 януари са чули за биткоин? Почти николко. Той даже Сатоши Накамото още край на 2008 година го заявява в мейлинг листата, 2009 изкопава първия блок и не мога да сетя колко дена по-късно и втори миньор се появява, който и той да копае. И съответно мислям беше, че 2009 е била една бройка хората, 2010 са били вече повече, 2011 още повече, тогава вече започва да се появява първата борса, която, нали, имаш възможността наистина купуваш да продаваш. Първата транзакция мисля, че беше 2010, да, първата транзакция мисля, че беше 2010 година, финансова транзакция, 10 000 биткоина за 2 пици, бартерна сделка е чак 2010 година. Значи отнема една цяла година изобщо това нещо да има финансова сделка с него. Трябва да пусне корени просто, нормално. Да. И съответно мислям беше, че с времето 2013 биткоин стига $1000. Тогава много повече хора са знаели за него, отколкото преди това. 2017 стига близо $20,000. Тогава вече, нали, аз преди това само съм чувал, не съм проявявал никакъв интерес. Тогава вече чак и аз проявявам интерес и влизам, нали, надълбокото в биткоин. Така, 2021 без съмнение още повече хора спрямо 2017 чуват. Моето лично очакване следващата година, 2014-2015, когато тръгне следващия бурън, още повече хора. И това, което очакваме, поне да се удвоят. И тия удвоявания, те не може да са до безкрай, защото населението на планета, нали, не е до безкрай. В момента са примерно хората, които са чували за биткоин, може би са 1/3 от населението на цялата планета. Нещо такова. Може и повече да са, но нека да кажем, че са само 1/3. И следващия въпрос е колко хора притежават биткоин. Те да знам колко, има някакви естимации. 100 милиона.
Да, няколко стоти милиона са грубите естимации, че са хората, които притежават биткоин. Но въпросът е, че ако сега са няколко стоти милиона, аз лично чакам 2024-2025, значи да минем 1 милиард. Да минем 1 милиард човека, които притежават частица от биткоин. Било то биткоин за $200, за 500, за 1000, за 5000 и така нататък. Има предвид нещо дребно. Има предвид, че отвояването на ползвателите води не до отвояване на цената, вероятно до учетворяване, до шестворяване. Да. Реално цената расте експоненциално на линейното нарастване на нейното потребление. Да. И съответно мисля беше, че в ранните години на биткоин, последните 14 плюс следващите 10 най-вероятно, биткоин ще има растеж на цената просто заради увеличаване на мрежата, на хората, които участват вътре в нея и хората, които като мен, без значение каква е цената, искат от тяхната заплата примерно 10% да заделят и да сложат в биткоин, за да могат те да пестят в него, защото наистина никой не пести в дългосрочен план в левове, защото всички знаем, който е спестил примерно 1000 лева през 2000 година, 1000 лева 2000 година са имали много по-голяма покупателна сила, отколкото днеска. Ние само 5 години назад не може да погледнем да видим огромна разлика, камо ли 20 години назад. И съответно тезата ми е следната, че първите колко ще излязат е 25 години, биткоин ще му расте цената експоненциално, както нали, в началото от 1 цент до 1 долар, това е 100x. От 1 долар до 100 долара, още един 100x имаш. От 100 долара вече до 1000 долара са 10x, така че до 10 000 долара това е още 100x. Но вече от 10 000 долара, нали, 100x вече нагоре идва до 1 милион. По-бавно става. Защо става по-бавно? Ами просто защото вече говорим за много големи капитали, за много голяма енергия. Нали, енергия имам преди покупателна сила, която трябва да бъде затворена в биткоин и не изкарана оттам. Не да се изхарчи за ламбота, за яхти, за пътувания, за имоти и така нататък. Този растеж на цената ще се забавя, колкото повече достигаме до половината от популацията на планетата да притежава биткоин. Някои хора примерно са на мнение, от това никога няма да стане. Окей, може и да е прав, може и да не е прав. Не е въпросът от това ще стане ли, въпросът е до момента каква е траекторията и нали, ще промени ли траекторията, кога ще се промени и така нататък. Но ако не се промени, просто нека да разгледаме случая, ако не се промени, това означава, че след още 10 години поне половината хора на планетата ще притежават биткоин. Оттам нататък остана само още 2x на ползвателите на биткоин, то почти не остана. Съответно, от него момент нататък цената на биткоин в лев, евро, долар няма да се мери, ще се мери единствено и само в примерно години живот, които аз мога да живея без да бачкам, просто като си харча моя биткоин. Ще се гледа като брой апартаменти. В момента, аз това съвсем скоро говорих с един приятел, че в момента в България примерно 100 000 евро е един апартамент. Значи всеки един апартамент грубо в момента е 4 биткоина. Аз очаквам идните 10 години всеки един биткоин да е 4 апартамента, да се обърнат нещата. Както нали, едно време е било 10 000 биткоина за 10 000 биткоина за 2 пици, в момента са 10 000 пици за 2 биткоина. Нали, грубо, нали, сега не съм изпятал математиката, ама грубо. Съответно, аз така очаквам и с имотите. В момента са 4 биткоина за един имот. Аз наистина в 10 години съм много убеден, че станат, че ще трябва за всеки един биткоин по 4 имота да се дават. И съответно, нали, с времето, това, което обясни Сърбин, беше за технологичната дефлация, защото стигаме един момент, където няма повече хора, няма експоненциален растеж, защото то вече не остана. Всеки използва биткоин, няма откъде да дойде този нетворк ефект, който да вдигне стойността на мрежата и така нататък. Оттам нататък технологичните инфлационни сили на иновациите ще накарат покупателната му сила да расте. Било то в имоти, както ти каза, за 3 месеца вдига сграда, било то в тая чаша. Нали? Тая чаша, замисли се, първата чаша, колко труд е било хвърлено, за да се направи първата чаша в света. Замисли се преди 50 години, колко е било трудно да се правят такива чаши. Какви майстори са ги правили на ръка или не знам си какво. И сега се замисли в Китай как се правят 10 000 чаши за един час. Така ставаме всички по-богати. С по-малко усилие, като вложение, всички получаваме все по-съвършени продукти. Аз да вметна една идея. Пътувах пак някъде из Южна Америка и бях с едно гадже от Колумбия, което ми каза следното. Казва, при нас има много пари от всякакви канали, нерегламентирани, но е много трудно да ги специализираш. Много е трудно да ги вкараш в банковата система. Реално богат си, но не можеш да го покажеш. И на какво ме наведе това като мисъл?
Тоест, има много грей економи, много сива економика. И при допир с банковата система тя те санкционира. Казва, я обясни откъде имаш толкова пари, защото не ти отговаря на данъчната декларация. Всичко може, много лесно може да бъде съпоставено. На тебе ти, представи си, ако имаш милиони в такива сиви пари, които не трябва да минават по официалните канали, защото опасността е голяма за тебе, какво ти остава? Може да консумираш, но не можеш да купиш къща, не можеш да купиш кола, може да имаш възможността да си купуваш forever groceries, нали, домашни потреби. Ма колко такива може да купиш с милионите, които разполагаш? Нещо такова си представям, че може да се случи с биткоин, когато нарасне цената му експоненциално. Част от обществото ще легитимира властта да репресира, да ги наречем, ранните биткоинери, early adopters. Видиш ли как така те ще са неимоверно забогатели. Ние защо трябва да работим 7 години, за да получим същото? Не може просто да ги обложим, да ги еди какво си. Windfall tax, както му казват. Специален данък за лотарино спечелилите. Това се случва исторически, между другото. И един вид, ако си от тези early adopters и системата те санкционира при опит да ги кешираш като чипове, дали няма да прескочиш една философска такава, да прескочиш летва на разбиране, че не е в това да натрупаш повече материални блага, за да се докажеш на всички, че имаш повече и че можеш, а ще имаш тази възможност, която политиците имат, както конструира света, да си импактвал, да си по някакъв начин влиятелен с това, което можеш да дадеш на другите, те да направят. Но пречупено през твоята призма. Нали? Какво може да направи всеки? Ти за себе си не можеш да ги похарчиш тези пари. Защото системата ще те наблюдава и остава ти възможността единствено да ги разпределяш, да ги даряваш. Защото това по-скалира. Не скалира консумацията. Личната консумация просто не скалира. Особено когато, нали, big ticket items са off limit, нали. Та представи си една така философска дилема. Имаш много си богат въображаемо на покупателна сила, но в определени общества, няма да е целият свят, но в определени общества, вероятно Запада, някаква част, изтока, разбира се, няма да гледат добре на ранните биткоинери и ще бъдат репресирани. И ако много държиш там да живееш, ти ще трябва да си много внимателен. Окей, не мога да си купувам нито къщи, нито апартаменти, нито нещо си. Остава ми възможността единствено да помагам на другите. Между другото, това има и друга страна на монета, само да го кажа. В момента какво се случва? Нали? В момента може да си много богат в банковата система, но всъщност достъп до това колко си богат ти, да има всеки обикновен човек или някой служител на там местната данъчна агенция или полицай или какво си, което всъщност това, което каза е биткоин е доста добър способ ти да си анонимно много богат. Точно така. Въпросът е, че аз очаквам част от света да се обърне много срещу тези ранни биткоинери. Така ще разберат, че имаш. Как ще разберат, че имаш? Всеки опит да консумираш тази ти покупателна сила, като някакви ексесив блага, яхти, апартаменти и прочие, ще бъде първо много силно облагана. 50, 60, 70, 80%. Казват, ако кешираш биткоини, данъкът ще 80%. Ако жетоните, които имаш, идват от труд, ще бъде по-нисък данък. Нали? Могат да се направят всякакви диференцирани ставки на база вложения човешки инпут. Дали честно или не е друг въпрос, но това може да се случи. И тогава каквото стана те възможно? Или да платиш тези високи данъци, или да се глобализираш, образно казано, като да не си никъде такс резидент, образно казано пак. Да си spread your wings, нали? Разпръсни си крилете, защото вероятно така ще си по-свободен дори, отколкото само в едно общество, което може да се обърне срещу тебе. Нали, може би Ел Салвадор ще се оформи като държава и това е техния маркетинг пич, техния кос в момента. Ние сме биткоин кънтри. Не репресираме. Ние
приветстваме биткоинерите. Защото това е официално платежно средство за данъци и за каквото да било. Нали, не е Испания, не е Франция, има си проблеми като на третия свят, но преимуществото са това, че няма да си репресиран. Ще има много други като тебе. И ако се съберете достатъчно такива, и можеш и знаеш ти, може да пресъздадете пак първия свят по нов начин, през една нова парична система, която не позволява да има лесно паразити. Винаги ще има как се казва, proof of work. Ако не даваш стойност, не можеш да получиш. Няма да е като социализма, на всеки му според нуждите. И това довежда до резултатите в Аржентина, до все по-големите проблеми на западния свят. Да видим. Това е просто моето усещане. Няма да е вариант да си на место, когато играта загробее, защото цената нарасне експоненциално. Ами, аз не съм много убеден в тази теория и този поглед на бъдещето, защото аз смятам, че повечето хора, които са забогатяли чрез биткоин, като казвам забогатяли чрез биткоин, имам предвид, които нямат примерно някакъв там голям бизнес, примерно продава коли по цял свят или каквото да било, нали, някакъв огромен бизнес и примерно там сложат там някакви пари в биткоин, няма значение. Ами говоря за хората, които наистина са изкарали късмет в кавички и закупили примерно по $1 за биткоин, да я знам, 5000 бройки. Именно, през циклите, с всеки един цикъл, не знам защо хората си остават впечатлението, който е купил на $1 държи до ден днешен. Този човек не иска ли да живее? Този човек, дали, не му ли се ходи по живота? Няма ли психика? Абсурдно е това, абсурдно е. Някакви пичове тук направо се попикаха и се лакаха, защото биткоин нападна от 69к до 15к. Сега се случи на ония пича, дето от $1, нали, държал до $100 и после спалим на $20. Нали? Представи си той какво е правил. Съответно, мислята беше, че аз съм убеден, че тия биткоини са препродавани, от цикъл на цикъл и общо взето са наистина малцина. И не случайно има тази шега, между другото, от време на време в Twitter излиза там един well alert, има един такъв, има един, как се казва, акаунт, Twitter акаунт, и той е well alert Twitter акаунт, твитва, когато има голяма транзакция. И биткоини, немърдани от 10 години, на стойност 23 милиона, тук що се преместиха, и отдолу коментарите винаги са: някой излезе от затвора. Защото идеята е, кой ще държи биткоин, примерно от $200 стойност до 23 милиона стойност, освен ако не е бил в затвора и буквално не е имал достъп до тия пари. Нали, в кръга на шегата това е абсолютно логическо обяснение, защо някой е имал толкова здрави ръце да ни продаде толкова дълго време. И той нямал избор, просто е бил в затвора. Да, съответно, мисля, беше, че аз начинът, по който го виждам, който е купил на $1, е продал на 10 до $100. Който е купил тия 10 до $100... Да, страхотен. Я ви ли се вижда? Вие се едно не сте близко един до друг обаче. Аз съм вътре. Той е на вятър, аз съм в всекидневната. Ей, там някъде е Пламен. Да, чакай, ето ма. Чакай, маха сега с ръцете. Как се стиковахте между другото? Какво правите? Заребявате да се преместиш ти ли? Ами то не е трудно да се влюбиш в Барселона. И не само в Барселона, в испанския лайфстайл. Много е приветлив по много начини. И заради времето, и заради този outdoor life, тая споделеност, която се излъчват хора като енергия, храната, разбира се. Но мисля, че времето е голям фактор. Затова и хората на по-топли места обикновено са по естествен начин по-щастливи. Дори и бедни. Отиди в богата Норвегия или Фаорски острови, където бях наскоро, не че нещастни хората, но не излъчват тази жизнерадост. Там наистина статистиките не са точно такива. Най-многото самоубийци, ако не се бъркам, са точно в тия северните държави. И най-много депресия. Това са официални статистики. Хората с най-много, които казват аз съм депресия, са там, както и самоубийствата най-много на глава на население са там. Но от друга страна и хората с такива някакси стабилни държавнически системи, примерно, където са много топло, там е малко мазало, трепат се, разврат или какво си. Няма перфектно място. Затова аз си мисля, че plug and play. Отиваш, попиваш,
взимаш каквото най-ти харесва и до там. Нали, аз опитвам така да правя. Нали, от Испания взимам това, което ми харесва, от Колумбия друго, от Тайланд трето, от Австралия четвърто. Затова обикаля света от 20 години. Нали. Още търся перфектното място. Испания ми е много близко до перфектното място, но данъците не ми харесват с техните нива и затова нали, така конструирам нещата си, че да не подлежа на местния данъчен социализъм. И затова имам и друга база, не само Испания. Нали, дай Боже, в Бали правя разни неща. В България, разбира се. Нещо в Южна Америка. И общо взето, с толкова бази, винаги ще съм в позиция да мога да го на слънцето. Къде е слънцето сега на сезона? Да се движи с пролетното време. Окей, измести се. Добре, местим се и ние. В принцип, биткоин звучи точно като банда технически грамотни гигс, програмисти и така много умни хора, които са се завзели на мисия да победат се едно от централните банки. М, ми, аз си мисля, че който се позиционира биткоин бие в момента системата. Тя иначе ще да набие с инфлацията и ти да си гонещ. Сега те са гонещи. Аз не гона вече. Те печатат, правят ми услуга. Моя леверидж нараства. Изобщо нямам нужда да гона. Да играя схемата с спекулации, да нараствам имоти, глупости. Твоя проблем във времето не е доход, да произвеждаш доход. Твоя проблем е какво правиш разумно, когато имаш прекалено много окупателна сила. Защото това също е цанишо. Нали? Това не се учи, това свикваш с него. Нали? А, така че съвсем друг проблем ще имаш. Приеми, че ако си позициониран добре, покупателната сила само ще нараства. И в една така поставено в такова менгеме, нали, все повече и повече и повече, по какъв начин ще прекараш дните си. Между другото, Нали, аз не къде мога ще да намираш... разбера, не мога да разбера защо все още няма смарт контракт на биткоина за борроw и лендинг на биткоина, което е основният начин парите, нали, както нормалните пари се използват за да правят още пари. Това все още не съществува, дори след като в Ethereum го имплементираха от 4 години, сигурно. Това е само за момент. Значи, фиатният стандарт малко ни изкривява представите. Имам следния въпрос. Депозит е защото думата обесценява в... парите. Там се Да, обесценяват и ние имаме нужда от лихва все едно. ако ти изтеглиш един заем от банката, примерно ще теглиш ипотечен кредит, откъде банката взема парите? Задавам следния въпрос. Тя само цифри са там при нея вече. Добре, окей. Да кажем, че ти си депозиор и ти си депозирал 100 000 евро в една банка. Аз също банкирам в същата банка, отивам при тях и им казвам, искам да купя този имот за 100 000 евро, дават ми 100 000 евро. Одобрят ме за кредит, базирайки се на кредитна история, на каква заплата имам и така нататък, проверят имота реален ли е, колко му е реалната стойност, така нататък. Добре, одобрят ме. И банката в моя акаунт се проявяват 100 000 евро. Имам следния въпрос. В твоя акаунт тук-що твоите 100 000 евро изчезнаха ли? Отговор е Fractional Reserve Banking. Точно така. Точно така. С други думи, на всички депозиори парите им стоят едни и същи. Не е да ми се намаляват, а в същото време в моя акаунт се появяват пари, което означава, че това не е трансфер. Аз не е да съм заел пари на заем от депозиорите, както много хора така си мислят. Аз депозирам пари в банката и банката после, разбираш ли, тия пари ги върти, като дава кредити, нищо не върти. Нищо не върти, твоите пари въобще не ги пипа. Дай да вметна нещо по този повод. Това не е нещо ново. Стотици години е така, да не е повече. Въпрос е морала на обществото, което използва този леверидж. Какъв е? Дали хлъзгайки тези спестовници, да спестяват докато разтягат парите с леверидж, да ги дадат на тези, които имат някаква амбиция да подобрят света. Защото те парите отключват магията на креативност, на хъселинг. Искам да създам повече, за да взема повече. Реално този леверидж помага на част от хората
да помогнат на цялото общество да стане по-производително. Което означава цените да намалеят и този спестовника, дори да не получи лихва, ако всичко намалее като цена, също печели. От това, че са отключили той е порив на някои от хората, entrepreneurs, или как ги наречем, образно казвам, предприемачите. По някакъв начин да премахнат неефективности, някакви загуба на човешки ресурс, което го виждам много се заедно и много ми хареса. И в Копенхаген, където спах, и в Осло, и къде ли не. Всичко е селф-сервис, където може човека да бъде премахнат. Просто защо да имам чекин с човек? Защо да се хаби? Той е ценен човешки ресурс. Неговото свободно време, което освобождава от тази елементарна дейност, отива за нещо, което е по-смислено, по-креативно, по-фулфилинг по някакъв начин. Но някой трябва да го измисли това нещо. И трябва да го освободиш този човек, за да може да го измислиш. Така че левериджа на банковата система не е лош, но вече зависи от морала на обществото. Дали това ще доведе до по-висока производителност, дали ще доведе до кражби, до банкрънс. Разбираш ли? Един и същи трик се играе в целия свят. Но скандинавците постигат един резултат, ние ориенталците друг, африканците трети. С един и същи трик. Вземам от едни, да дам на други, които обаче при едни вземането е с цел кражба. При други наистина е за да се постигне икономия от мащаба. Да вземем всичките спестители, които нямат идея какво да правят с парите си, да ги дадем на тези, които могат да измислят нов завод за не знам си какво, с което ще обогатят цялото ни общество. На тия да сме спестявали в него. И това ще доведе до повече блага, units of something. Нали? Но затова и скандинавските държави или западния свят труда е осезаемо по-скъп. То се е стигнало там по един не съвсем естествен начин, но труда е скъп, за да се цени, да не се пилее. И така, където ти си incentivized да автоматизира, защото иначе услугата ти става несъразмерно скъпа за просто някакъв хостел, например, и пазара ще изхвърля, ако някой друг го направи автоматизирано. И тази иновация, нали, тя bottom-up се проявява в цялото общество, което е прекрасно. Нали. Така ставаме по-богати. Дай парите на тези, тая технология на парите, тези, които са в фазата да измислят, да се борят, да върват срещу течението, защото често да иновираш означава и да вървиш срещу течението. На тия, които са си постлали някаква схемичка и казват, защо сега да ми тук риташ по коленете, дай една регулация, да не си създаваме rock the boat ситуации, което също го има, нали? Затова няма чист капитализъм почти никъде. Навсякъде е пълно с изкуствени пречки, да не може предприемачите да ги изринат, да подобрят още повече и по-бързо света. Което би било прекрасно, със сигурност. Но нас ни е страх какво ще стане, ако така скоро се движим. Въпросът ми е грешен, защото аз отново мисля на биткоин като пари, а по-скоро трябва да мисля като на злато. Никой не дава, нали, баш така злато за лихва. Еди какво си. Да, само за момент, аз за това го подхванах по този ъгъл темата, че ние сме свикнали в свят, в който се създават постоянно нови пари от банките, защото това е което те правят. Всеки един потребителски кредит, всеки един кредит за да направя ремонт, за да си купя новия iPhone, не знам с какво, това са нови пари, създадени от банката току-що и влезли в икономиката, което обезценява на всички други, които държат пари, както и обезценява на всички предни хора, които са имали кредит, им обезценява кредита, защото те са пак едни цифрички, които трябва да върнеш, а тук, що тия цифрички им падна покупателната сила. Докато ако имаме лимитирана бройка пари, реално за да можеш да дадеш заем, ти първо трябва да имаш. Защото ако не можеш по никакъв начин да принтираш, това какво означава? Залеза. Момчета, прекрасен залез. Колко е часа тук? 8:03. Ако не може по никакъв начин да принтираш, това какво означава? Много обичам залези, нямаш как да не се похваля. Означава, че няма смисъл да харчиш, сигурно. Не, означава да и да и не. Значи, важното, защото нямаш инсентив да лендваш. Може би нямаш инсентив да лендваш.
Не, пак може да лендваш срещу лихва, но въпросът е на кого. Трябва наистина си много убеден, че на който ти ленднеш, той ще ти върна парите. И въпросът е, че ще го питаш, какво ще ги правиш тия пари, така нататък. С други думи, кредит ще се дава много по-трудно на много по-малко хора и ще се очаква от тях реални резултати. Абсолютно примерно. Биткоин стандарт сме, всеки един биткоин е 4 имота и някой дойде и ми иска 0,1 биткоина, който е половин имот във вид на стойност. Добре, бе, ще ти дам. Обаче трябва от 0,1 биткоина да ми върнеш примерно 0,105, примерно, с други с 5% лихва. И за да ти го дам с този кредит, за да си рискувам аз моя биткоин, който аз така или иначе очаквам на него да му расте покупателната сила, и с други думи аз печеля дори без да давам на никой на заем, аз трябва да съм много убеден, че ти наистина ще свършиш някаква качествена работа, където ще изкараш пари и ще можеш да ми върнеш на обратно. Защото отново, това не означава, че се убива предприемачеството, защото предприемачи винаги ще има, хора с добри идеи винаги ще има, хора, които да оптимизират процеси винаги ще има, нови технологии винаги ще има. Само преди 15 години, отново ще се покажа телефон, само преди 15 години такива телефони бяха немислими да съществуват. Първите телефони какви са? С кабел, с шайбата, с не знам с какво. Айде, окей, после се появяват на мобилните телефони, които са едни тухли, едни големи тухли, буквално туха, де тежи килограм и половина. А в момента това нещо, което тежи, колко бяха 110, 20, 30, 50 грама и ти влиза в джоба, в него има камера, радио, телевизия, всичко има в него, това е било немислимо. В момента има толкова много иновации, които първа ще станат идните 5, 10, 15, 20, 100 години, които днеска наистина не можем да си ги представим. По същия начин, по който преди 20 години хората не се може да си представят какво ще представлява един Android или един iPhone днеска. Да. Тезата ми за кредитите, тезата ми за даването на пари на заем не е, че няма че ще спре. Чисто и просто се дава по-трудно на хора, които са по-продуктивни, на хора, в които си по-убеден, много повече се гледа на кредитна история, той човек колко кредит е имал до сега и ги е връщал и така нататък. И единственият начин да дадеш е да имаш, който означава, че роля на банки пак ще има. Примерно, аз не искам примерно да си рискувам капитала да го давам под найем, да го давам на заем. Аз не искам аз да се занимавам с хора. Съответно, давам си парите на една банка, която има реноме, която има история, която е известна, че не е губила парите на хората, която доказуемо после показва, че последните 20 години е оперирала на печалба и е давала правилни кредити. Аз ти и много други хора даваме общо, примерно 1000 биткоина на тази банка. И тази банка абсолютно примерно прави 5% доходност на година на заемите, които тя дава и примерно дава наистина правилни заеми. Което какво означава? Тя ще се държи от тия 5%, 1% за нея, 4% се връща, абсолютно примерно говоря, на депозиторите във вид на лихва. Но тия 4%, освен това, самият биткоин с времето, не всяка година, не всеки ден, ами с времето, с по-дълъг период от време, покупателната сила му се покачва. Като много хора казват, плане, аз никога няма да харча тогава, ако знам, че покупателната сила на биткоина ми само ще се вдига. Ми умри от глад тогава. Не да харчиш никакви пари, идните 2 седмици да видим какво ще стане. Ще умреш от глад. Така че такива твърдения просто са абсурдни. Идеята, че както инфлацията в момента е много бавна, тя се забърза. Последните няколко години хората доста видяха инфлацията и почнаха меметата за бутилката олио, например, дето имаше мемета, дето човека падал на коляно пред гаджето и не да й подари пръстен, ми подарява бутилка олио, нали. После не мога да сетя какви бяха там, някакви други мемета имаха за еди кой продукт, нали, че се вдигнала много стойността. Идеята, че по принцип инфлацията е от ден до ден ти не я чувстваш. И от месец до месец не я чувстваш. Даже и от година на година не я чувстваш. Ако питаш хората, примерно 2012, 2014, 2015, 16, 17, 18 година, има ли инфлация? Ще кажат ми не. Инфлация не вижда. Чак сега я видяхме, когато изведнъж се стартираха цените за няколко години. По който аз това ще я кажа, че тук имаше някакъв период, дето много се усети. Изведнъж всичко се дигна, киселото мляко стана от 80 стинки на лев и 2 лева направо. Абсолютно. Но това беше в периода на един месец. Тъй, че тогава доста се усети според мен. Ами това, което стана е, че те напечатаха 40% от парите в обращение се изпечатаха през последните 2 години. Само замисли, последните 200 години печатаме пари и абсолютно примерно сме напечатали 1 милион, просто образно, 1 милион пари. И след което за 2 години се напечатаха нови 400 хиляди. Естествено, че ще имаш зверска инфлация, след която да последва. Това стана покрай пандемията, покрай респонса, който стана и от ЕЦБ, Централната банка на Европейския съюз, и от ФЕД, Централната банка на Америка. Естествено също стана и в Япония, и в Китай и така нататък. Изпечатаха за 40% от всичките пари в обращение за 2 години. Просто това е зверско напечатане на пари и напълно нормално е след това цените в магазина да реагират. Обаче биткоин всъщност мръдна ли? Защото отговорът тук е до някъде не. Ами мръдна, как да не е мръднал?
беше 2020 година е 10 000. В момента е 30, това е доста на 40%. Не е 30, 26, 7, там какво ще даде, доста на 40% нагоре. Да, но не отговаря точно на икономическия цикъл, ми се движи по неговата траектория на халвинги. Да, тъй като неговата траектория на халвинги е по-силна, по-влиятелна, как не знам каква дума да използвам друга, отколкото тези 40% на парите. Но цените в магазина, те бяха афектирани от тия 40% на напечатани пари. Но само за момент мислям беше следната, че ако сме един ден наистина на биткоин стандарт, където няма пари, които могат да се печатат, този, който дава заем е този, който има отпреди това пари, било то някакво юридическо лице тип банка, което в него се събират пари от редица частни лица и тази банка експертно дава заеми. Въпросът е следния. Какво ще стане с цените в магазина? Много бавно ще падат. 2-3 години по-късно хляба ще падне от примерно 20 000 сатоща на 19 500. Бавно. И с времето обаче ще има етапи на голяма дефлация, на сриване на цените, на падане на цените, когато се открие нова технология. Но без да имаш някакво голямо технологично откритие, ти няма как да имаш зверско падане на цената, бързо падане на цената. И ето защо казвам, че духът на предприемачите ще си остане. Защото цените стоят едни и същи, и си представи обаче единствения предприемач в целия свят. Само един човек, който е готов да си рискува капитала, да си рискува биткоина и да направи някаква нова технология. В момента, който направи новата технология, патентова я, направи си неговата фабрика, прави новия продукт или новата услуга по по-ефективния начин и той подбие цените на всички други, той прямо става тотално монопол. Буквално завзема целият пазар, защото всеки друг е спал, никой друг не е иновирал, никой друг не е инвестирал в нови иновации. А това нещо никога няма да стане. Защото в момента описваме една крайна ситуация, в която няма предприемачи, има само един предприемач в целия свят, което естествено никога няма да стане, но просто искам да покажа, че идеята за това, че един предприемач, ако накара цената, абсолютно прямо на хляба, от 20 000 сатоща да падне 15 000 сатоща, неговият хляб, нали, поради някаква иновация, която автоматизира нещо или каквото и да било, това, което ще се получи, той ще обере по-голям процент от клиентите, ще фалира конкуренцията, той ще събере много пари и ще си върне инвестицията в новата технология, която той е тръгнал да прави, че и отгоре. И в същото време ще е направил целия свят едно по-добро място, защото хляба ще е станал по-евтин за всички нас. Да, нещо, което каквото подобри, политиците просто го изземват. Печатък не позволява на малки човек да се възползва от тия подобрения. Да усети благината на капитализма. И това се концентрира при тези, които разбират The Money Magic Machine, нали, както каза Рей Далио. Политиците, бизнесмените, някаква част от предприемачите, спекулантите. И затова и множеството между бедни и богати нараства. Това при пари, които не се обесценяват, нямаше да е така лесно възможно. Защото ще заплащаш парите, които се взима една чистачка или някой продавач или каквото и да било, няма как да ги излъжеш с обесценени пари. Нали, това ще си дойде на място в биткоин стандарт. Аз съм повече положително настроен. Аз като почне интрото си Пламен, така усещах неговата фрустрация, етап или стейдж, през който аз преминах сигурно преди повече от 10 години, когато почна да чета Zero Hedge и един вид да ми просветва как работи всичко. Ще викам, what the fuck, man, нали? Защо изобщо си губи времето с цялата простотия? Минаваш през този етап, фрустриран, после намерих биткоин, новата религия, и видях светлина в тунел, светлина в един много дълъг тъмен тунел. И ако не е биткоин, не знам. Направо по-малко ще са ми положителните перспективи. Нали? Аз пак мога да се справям добре финансово и така нататък, но дистопията, която ни очаква, ще е по-неизбежна, ако нямаме биткоин. Сега се чувствам в по-безопасност, че те изграждат паноптикума, но аз ако се позиционирам там и не излизам от него, това означава ние да свършим доста апостолска работа. Повече хора го припознаят като, нали, средство за разплащане, за да може да си разменяме храна, дрехи, хаузинг, пътувания, активити, всичко. Това определя и усещането за благосостояние. Нали? Възможността да се допра до уменията на другите. Храна, там да вкуса от тяхната храна и така нататък. Между другото, може би и тримата го чувстваме точно това спокойствие, че има биткоин.
И което аз опитвам да го обясня на много койнари или както им се вика такива, дето не са биткоин макси фанатици. Много е спокойно. Много е спокойно, като знаеш, че това Да, да, да. съществува и като го разбиваш. Не ни вее вятъра по начин, който е традиционните там акции, където отдавна са намерили способа да манипулират пазарите и 97% да губят. На нашия Ноев ковчег има място за много. Не сме супер ексклюзив. Инклюзив сме, защото искаме повече хора да бъдат наистина свободни. И те така иначе, като скачат на нашия пристан, просвещението, през което ще преминат, то е неизбежно, ще ги докара до там, където може би се чувстваме ние. Нали, това да шерваме ресурси, да търсим как да направим живота си ни по-положителен. Не само да търсим кой повече от това, онова. Нали? Тая споделеност глобална на The Human Experience за мен лично е много, много важна. Караме се чувствам по-добре, като знам, че повече хора ще стигнат до това просвещение. Причината да ви поканя точно сега, септември или октомври, кога сме 2023, е защото аз обичам принципно да давам съвет кога да влезнеш в биткоин. 2017 го направих на 3000 и сега усещам, че е някакъв такъв момент, като казвам, че ние сме луди, ако загубите пари, си е на ваша отговорност, не ни съдете, но смятам, че в момента следващите 6 месеца са доста добро време за влизане в биткоин, така че да не загубиш. И искам да поговорим малко точно за, нали, може би да тръгнете към начинаещи, нали, какво е халвинга, как точно се случват промените в цената. Дали сега е правилният момент да ви питам и вас, като сложите си дисклеймър, нали, аз не давам инвестиционни съвети, ако искате. Но какво мислите? Сега ли е момента за биткоин момента? Вине, както е мемето, а, най-добрият период за влизане беше вчера, следващия най-добър е днес. Ако изходим от парадигмата, че ще расте forever, измерено срещу unlimited tokens на 200 вида валути. И не само валути, нали, и на демонетизиращи се активи други, като акции, на имоти. Като съзнаеш колко по-простичко е да се позиционираш биткоин, да няма амортизация, да няма maintenance cost, да няма... То просто няма cost of maintaining, няма cost of ownership. Такъв регуляр, както е с повечето активи. Добре, а виж какво става И го в прави много, лицето много на лесен. в Много лицето лесен. на по-ниско финансово образование човек, прямо гледа Пламен, нали, миналата или по-миналата година, когато навлезна в YouTube и си казва, биткоин на 100 000, тук залагам си, не знам какво точно е говорил, но му казват, Пламене, какво става, бе? Нали, щеш да се дигна на 100 000, сега що е 20 000, нали? И това някакси ги отказва да инвестират 200 часа, както той казва, за да осъзнаят какво всъщност е. Значи, То няма. аз съм мислил доста на тая тема, гледайки назаде. Според мен трябва да се гледа историята назаде и да погледнем историята на даната на биткоин, не на върховете. За миналия връх от 69к, аз без съмнение съм разочарован. Очаквах 100к, минимум 100к. Казах си от 100к нагоре ще продавам процент портфолиото, за да харча. За жалост тия 100к така и не ги стигнахме и ще си ги чакам. Все още си ги чакам и ще си ги чакам. Изпреварили са тия с по-ниските цени, които пък са усетили, че 100к е преломно число. Да. Нали, пазар е много, много комплекс животно. Да. Никога не се случва това, което мислиш. Разбира се. Но просто мислята ми беше следната. Говорейки на тема върхове, всеки си има различни очаквания. Аз лично съм си казал да развързвам кисията на моите биткоини под 100к няма да го направя. Защо под 100к? Защото начинът, по който го гледаме, че на 100к всеки един биткоин е един апартамент. С други думи, ако продам 2 биткоина, ще мога да купя 2 апартамента. Това е моят поглед. Аз съм спестявал пари с години наред в биткоин и начинът, по който аз го гледам е, че тъй като бройката не е голяма, нямам 1000, нямам 5000, нямам 100 000 биткоина и така нататък, да не ги мисля, нали? Аз си ги мисля. Всяка една бройка, която имам от моя 0,1 биткоина, нали? си ги мисля. Да. Нека погледнем не върховете, ами да погледнем даната на биткоин.
Първото дъно, което ще броя за дъно при истински реален цикъл е след 2013 година върха. 2013 биткоин достига $1000, 1200 и след което следващото дъно е около 150, ма то е една игла, няма да го броя, $200 ще броя за дъното. Това е 2014 година. 2014 година, аз ще говоря за себе си, значи сега е 2023, това е преди 9 години, само за момент. Сега съм на 34, тогава съм бил на 25. Ами, бил съм, мисля, че съм бил тогава в София вече и тогава бях на 1500 лева заплата. На 1500 лева заплата, долара колко да е бил? Максимум да е бил 2 лева, по-скоро сигурно ще е бил към 1,50, 1 или 1,60. С други думи, $200 тогава са били между 350 и 400 лева. Тогава, без съмнение, без никакви проблеми, е можело да купя 3 биткоина. Аз, за 1500 лева заплата. Предната ми заплата, преди тази 1500 лева заплата, беше 800 лева заплата. Когато бях на 800 лева заплата, дори на такава заплата да съм бил, пак биткоин за 350 лева, мога ги спестя, за 2 месеца ще се напъна, ще купя един цял биткоин. Съответно, аргументът ми е, минималната заплата тогава е била нещо от рода на 400 лева. Съответно, аргументът ми е тогава, че един нормален българин може да си купи един цял биткоин, един българин на минимална заплата най-вероятно също е може да си купи биткоин, ако просто поспести няколко месеца подред, 5-6 месеца подред. Така. Това е 2014 година. Нямало е българин, който да не може да си закупи един цял биткоин. Следващият връх е 2017 година от близо $20,000. Отново, не се концентрираме върховете, нека да гледаме дъната. Годината на дъното е 2018 края или 2019 началото. Тогава дъното за биткоин е около $3,200. Стои на 3200, 3400, 3500, 3 месеца подред мисля, че беше. $3,500 тогава са около 5000 лева. Хората на минимална заплата 2018 година, не знам каква е била минимална заплата, на 500-600 лева. Никакъв шанс вече да купят биткоин за 5 бона. Те трябва да спестяват година плюс, нали, защото при че 500 лева ти е заплатата или 600 лева, ти цяла година дохода ти е колкото един биткоин. Ти не можеш да го позволиш. Трябва да спестяваш години, за да купиш един биткоин. Добре, това е хората на минимална заплата. Значи българите на минимална заплата тук що отпаднаха. Така. Хората на малко по-добра заплата. Значи, да кажем, един българин програмист тогава взема 3 бона заплата или 4К заплата, нещо такова. Той може да го позволи. За един месец не може да го спести тия пари, но без съмнение за една година може би с по-агресивно спестяване за 3, за 6 месеца, може да ги спести тия 5000 лева. С други думи, за хора в България с професия, адвокати, билото дори сервитьор, обаче някакво много вървешно заведение с бакшиш, може би ще успеят да си купят един биткоин, 2018. Отиваме на следващото дъно. Да приемем, че дъното е минато. Може би не е, но нека за нашия пример, за нашата история, да приемем, че дъното мина. Дъното беше от $15,000 и 15,500 за биткоин. Колко българи имат $15,500 спестени или ако си го сложат за цел да могат бързо да ги спестят. Значи, защото до момента не говорихме за в миналото за хора, които вече имат спестени пари, просто да ги налеят. Говорим за хора, които те първо почват да спестят, казват биткоин на $200 ще спестя и ще купя. Биткоин на $3,000 ще спестя и купя. Сега биткоин е $15,000. Това е минималната заплата в България. Аз се знам, защото си я плаща на себе си, като управител на моята фирма. $700, 700 лева брутна. 480 лева стига до моята банкова сметка. Толкова е минималната заплата. Средната заплата в София беше 1300 лева, нещо такова. Данните мои са малко стари от 2021 или 2022. 1300 лева беше. 1500 лева да е в момента. 1500 лева средна заплата за София, не за България. България е много по-ниска средната, отколкото за София, където имаме един балона, по-високи скъпи имоти, по-високи заплати, по-високи цени в ресторантите. Всичко е по-скъпо. Така. Значи 1500 лева средна заплата. Да кажем някакъв човек на малко по-добра заплата. 2 бона. С 2 бона заплата как ще спестиш 25 000? Колко време ще трябва да ги пестиш? Години подред. Значи вече тръгнахме от дори човек на минимална заплата в България, живееш Каспичан, може да купи биткоин през 2014 година. Само 9 години по-късно, 2023, стигнахме до човек на добра заплата, да кажем 5000 лева, живееш в столицата, не може да купи един биткоин, трябва да пести над година подред, за да може да ги спести тия пари. Биткоин става все по-недостъпен, все по-труден за покупка от нормалните хора. Следващия цикъл, нали говорим, идва при следващия. Все по-доказана технология обаче. Все по-доказана технология, която ще го прави по-скъпо. Естествено. Но съответно, тезата ми, това, което искам да кажа в момента е, че българите вече
няма никакъв шанс да закупят един биткоин. Няма никакъв шанс да закупят един биткоин. Това е реалността днеска на цена от биткоин $27 000. Естествено, няма да броим хора, които имат спестяване и са готови да ги налеят. Няма да броим хора, които имат някакви големи бизнеси, където примерно има 10 милиона печалба на година. Той винаги всичко ще може да си купи. Не е до това. Говоря за средностатистически българин, който сутринта се буди в 8 часа, в 9 часа е в офиса, бачка или отива на проекта, на някакъв строеж или на каквото и да било. Хора на нормални доходи между 2000 лева и 5-6 хиляди лева. Хора от 15 хиляди, 20 хиляди лева доходи, някакви директори на някакви огромни компании с по 1000-2000 служителя, няма да ги броим. Това са единици. Говорим на средностатистическия българин. Средностатистическия българин вече отпадна. Все още средностатистическия човек на Запад може би има някакъв шанс все още за него. От тук нататък вече хората ще се борят за частица биткоин. За частица биткоин. Никой вече повече няма да говори в биткоин и всеки ще говори в Сатошта. За да какво направи нещо, да не му умря. Прекъсна, мога да е при теб. Изведнъж да се появи на твоята камера. Чакай, че ти говориш, не мога да чуя. Какво каза? Лаптопа умря. Добре, и сега ще се присъедини. Изведнъж бам. Още един човек как стана там. Да. Биткоин транзакция. Трябваше да платим таксите тук за 10 минути и бам. Абсолютно. Моля се, имаш ли го Сатош на твоя телефон, между другото? Да. Я отвори, искам да го има в този запис, просто искам да го покажа. Служи такова зарядното или до мен, ако ще колко бързо става ли? Да, просто искам да го има и в този клип. За мен е много важно хората да го проумеят. Наистина хората мислят, биткоин е много сложен, биткоин е много бавен, биткоин е не знам си какво. И какво да ти сложиш така? Да, и ти слагаш така. Камерата обаче нещо не хваща, чакай само. Опа, идеално. Получих ти инвойса. Сега ще ти пратя. Ето, готово, няма нужда да го държиш. Готово. Аз отворих на моя телефон. Ето тук показвам, че ще ти пратя 1 лев, които са... Аз искам да се види колко бързо ще стане за това. Които са 2000 са искам да видя дали ще се получи натискам Send, стана зелено. Ето го и твоята нотификация се появи. Аз съм в момента в Барселона. Ти си в момента в София ли каза, че се намираш в момента? Както и да е. Няма значение, мисълта беше следната, че това стана задгранична транзакция на 2000 км, колкото е дистанцията, на момента стана тая транзакция без разрешението на никой. Това е другото нещо, че хората не могат да осмислят. Те казват, това нещо мога да направи с моето онлайн банкиране, особено в тия банките на Запад. Примерно в Англия също са мигновени транзакциите. Но това, което не осмислят хората е, че разликата е, че когато ти банкираш в някаква централна банка с нейната централна база данни за всичките клиенти и така нататък, това, което става е просто една MySQL база данни, сменя един switch, където се преписват, добавя се още една, по-скоро ще се добавя най-вероятно още един ред в една таблица, където се казва, че еди си кой човек току-що получи превод. Но това нещо е напълно различно от биткоин, защото биткоин е все едно е злато, защото е нещо, което никой не го контролира, никой не му определя цената, свободен пазар му определя цената, никой няма право да го принтира и така от нищо, как става с фиатните валути. Глобално е разпознато в целия свят и така разпознато в целия свят, защото отново за мен биткоин е много по-реална валута, ще използвам думата не пари, отколкото българския лев, защото българският лев се разпознава само в България. Отидах в Ню Йорк, даваха ми, казаха $100 ти е сметката, аз карах така 200 лева, как задръж бакшиша. И он ме пита, какви са тия пари, бе? Каква е тази хартия? Аз тук някакви много странни символи. Той руски език ли е? Пита, той руски език ли е? На руски пари ли са това? Рубли ли са? Ще го защото пак е на кирилица и може да признае, че кирилицата е от Русия. Аз мисля, не че от Русия, ами че в Русия използват кирилица. И съответно, това, което казваме, че български лев работи само единствено измежду 7 милиона или 6 милиона, там колкото сме българи, и само единствено в нашата територия. Отидеш в Германия, отидеш в било той в Гърция, не ми ще приемат български лев. Отидеш където и да било, никой не ти иска българския лев. Докато биткоин, аз мога да намеря биткоинери по цял свят. Хора, които имат паспорт от Виетнам, от Камбоджа, от не знам с къде и те разпознават биткоин като пари. Аз само искам да добавя тук нещо, което миналата година, не си спомням как се каже, мисля, че Мич, който прави едно BTK payserver.bg. Както и да е. Той ми каза за тези картите. Всъщност, NFC карта, която е на Lightning Network, я докосваш. Мен това беше mind blow, защото това е абсолютно същото, като да си носиш пластика дебитната карта. Докосваш NFC-то и се префърлят с точно. Нали? Технологията е, че все едно могат да ти изтеглят всичките пари там, детайли, но това го има и много малко хора знаят за това нещо. Да. Съвсем наскоро гледах в Twitter един клип, един човек имаше пръстен.
тъй като NFC е чисто и просто технология за Near Field Communication. И това не е нужда да е карта. Ние просто сме свикнали с карта, защото е така последните 50 години, който го е измислил да бъде карта, за да напомня, що годе нещо като портфейл, нещо като банкнота, но няма никакъв проблем това нещо да се интегрира в пръстен. И човека буквално си допря ръката до посттерминала и нали, плати с биткоин с неговия пръстен. И точно това е, че хората ни осмислят колко отваря вратите за иновация биткоин, тази нова форма на пари. Защото, абсолютно примерно, аз имам идея за услуга, която искам да я направя и тя е онлайн. Давам веднага примера, защото това за мен е наистина много показателен пример. ChatGPT, чувал си, сигурно си ползвал, знаеш какво е language модел, който разбира текст. И можеш да се чати с него. Може да му задаваш въпроси, може да го накараш да ти провери текста за грешки, да ти го пренапише от един език на друг език. Всякакви най-различни неща може да му искаш да направи за тебе този language модел. И идеята е следната, че в момента, ако искаш платената версия на ChatGPT, по-добрата версия, то е $20 на месец. Но да кажем, аз не искам да плащам $20 на месец, защото искам да му задам един въпрос. Обаче ChatGPT, компанията OpenAI, не дава да си платиш за един въпрос. И на въпроса защо не дава, ами защото трябва да платиш примерно 5 цента. Ма 5 цента, сега, си знаеш, че само кредит карт фия, дебит карт фия на Visa, на MasterCard е примерно 20 стинки. Нали? И дори 5 цента излиза икономически неизгодно. Те ще губят пари за всяка една транзакция. Заради това не се позволява. И обаче един човек това, който разработи е чат, в който всеки един въпрос, който ти напишеш, излиза ти QR код. Плащаш го с биткоин и когато се получи транзакция, се изпраща въпроса до ChatGPT. ChatGPT каквото отговори, ти го връща на тебе. И по този начин ти имаш micropayments, имаш възможността да заплатиш за нещо супер малко, което иначе буквално с дебитна карта не можеш да заплатиш с него. И въпросът е другия интересен и важен въпрос е следния, че човек разработил тази услуга, тази онлайн платформа, той не е нужно да подписва договори с Visa, с MasterCard, с PayPal, с не знам с какво, за да приема плащания. Защото за да приемаш онлайн плащания с дебитна карта, с не знам си какво, то не е толкова така. Аз мислих да го правя за моя сайт за криптотенска и трябваше да ходя в България, в София имаше една фирма, че не мога да сети как се каже, Борика, примерно, може да бъде, или не. Една ePay, EasyPay, каквото беше там нещо такова, има една софийска фирма, която е в София офиса главния, който сравнително лесно става интеграцията, разгледа какво представлява софтуерно, но идеята е, че за да може това нещо да стане, аз трябва да подпиша един 50 страници договор. Нали, трябва да го подпиша. И имам такси, имам на 200 лева, примерно беше нещо такова на година такса задължително, която трябва да платя и не знам си какво. Аз с биткоин нищо такова не е нужно. Абсолютно нищо такова не е нужно. Нужна е само тази апликация, която ти показа преди малко на твоя телефон, която я сваляш безплатно, не тъпита за 3 имена, ЕГН, не знам с какво. С други думи, всеки има възможността да прави софтуер, който да приема плащания дигитално, онлайн, глобално по целият свят. Защото представи си някой китаец от Китай, пише в чат-бокса неговия въпрос на китайски. Аз нищо не разбирам какво той пита в момента. Обаче той си плаща с Bitcoin Lightning Network, с QR кода, неговата таксичка, въпросът се изпраща автоматизирано с софтуера и му се връща отговора. Това нещо в момента отваря вратите, дори ако искаш да си буквално дете на 10 години, което няма лична карта, дори не е на 18 години, не може да подписва договори, никакъв шанс да стане с payment процесорите да има отношение, това е дете, но то тъй като знае как да коди, може да направи сайт, това е на 100% легално, и в този сайт да вкара една такава онлайн услуга. Добре. И това е второто нещо, това е NFC. Так, сте играме на покер, между другото. В момента в това има 100 лева, мога само да го допра и да платя навсякъде. И как ти кажа, в пръстени, убици, какви ли не глупости. Може да измислиш, дето никой не може да разбере, че тук има биткоин на това нещо. Значи, Сребрим толкова му умря лаптопа, че не може да реджойне. Сега ще отворя моя лаптоп с стикерите ми тук. В биткоин няма инфлация, питаме на тема биткоин. Може да се включи от телефона, между другото, ако има зум на телефона. За да му дам от лаптопа ми, ако иска да седне, чакай само секунда, въпросът не съм сигурен дали ще ме отвори през същия Zoom акаунт като моя. Добре, аз ако искаш мога да поговоря малко, докато ти правиш някакви неща. Да.
Аз като цяло Пламен обясни много добре какво е, защо биткоин няма да изчезне, нали? Което е една от частите на уравнението. Нали? Някой се пита, бе, то, нали, така, ама защо няма да изчезне? Става се по-добро. Това, което обясни Wallet of Satoshi преди 5-6 години го нямаше. Те NFC тагове също са много нови. Ако прочетете за Lightning Network, нали, има си минусите. Аз малко все още не ги разбирам точно технически. Биткоина целия го знам технически, смисъл блокчейна, всичките транзакции. Lightning Network, там имаше едни проблеми с затварянето на нодовете, където могат да изчезнат едни пари и няма много инсентив за хора, които да поддържат Lightning нодове. Не знам как се оправи това. Нали, има го така като лек проблем, но технологията върви, става все по-добра и по-добра. Нещо, което аз гледам, между другото, като сигнал за купуване и продажба, винаги, когато BTV пуснат нещо за биткоин, аз продавам. И до сега 2-3 цикъла не съм имал проблем, но съм имал проблем, когато продадеш биткоина към кеш в борсите, по някакъв път могат да ти задържат финанси. Тоест, нали, Сърбен влиза. Да. Тоест, това свингване, така да се нарече, да търсиш малко по-високата печалба, да направиш някакъв профит, по някакъв път може да ти изиграе лоша шега, защото когато излезеш от биткоин и влезеш в нормалната система, там борсите, благодарение на това, че не са чак толкова регулирани, нямат предпазване на финансите, може ли да изкараш един-два биткоина, които са на стоеност няколко стотин хиляди евро и те така, така и така ние нямаме происход на тези средства. И ти ходи, вади происхода. Ако си го купил през Local Bitcoins, ако си го купил през някаква друга борса, където са ти извадили само една екселска таблица, там няма печати. Тя борсата е фалирала. Взел си го от пешо на еди каква сцена. Това няма доказване. И те знаят, че няма доказване това нещо и ти затварят акаунта и си губиш парите, което е много кофти. И реално ти крадат парите по този начин. Не знам как го намеря. Има го като минус това. Може би за новия криптоцикъл, това, което бих препоръчал аз, ако някой ще излиза на най-високия връх, примерно ако той е, когато биткоин кажат, биткоина стана $200,000 или 100,000, както и да е, може би може да излезнете в тези стейблкоините за някакъв определен период от време. Нали, те са USDC, USDT, DAI и ако нещо друго се сетите. Проблем, който също аз срещнах на предния криптоцикъл е, че имах криптозлато. След като излезнах от биткоина, имах определен брой токени, които уж са бекъпнати бай злато в blockchain.com и бяха на 3% лихва. И аз викам супер, стейблкоин злато на 3% лихва, еди какво си ещо си. Дарено, blockchain.com ми казват по едно време, така е така, ама ние правим миграция и в момента това криптозлато там на каквато и да е стоеност, още не мога да го продам. 2 години вече по-късно то свърши и следващия халвинг. Та, внимавайте и с тези стейбъл, нали, бекъп на ти бай нещо неща, защото и те изчезват и може да стане нещо. Искаш да продължиш, че аз не съм свикнал толкова говоря. Сега каза, че начинът, по който аз го гледам е, че self-custody, ти да си притежаваш, нали, нещата е много важно. И съвсем скоро имахме една такава дискусия за физическото злато и за това колко точно то е ликвидно. С други думи, абсолютно примерно, имам 10 златни монети, всяка е по 200 лева струва и ми трябват, нали, тия 2000 лева, да кажем, че ми трябват примерно 1000 лева от тях. Тия 1000 лева от това физическо злато, за да ги изкарам, аз трябва да мина в повече случаи до някакъв посредник. Обаче при посредниците те са фирма, те са компания, те имат разходи, те имат маркетинг, те имат офиси, те имат служители. Съответно, тая фирма, тъй като има разходи, тя трябва да прави печалба. Откъде идва печалбата на тези фирми? Нали, откъде 6% или 3%, не съм сигурен кой от двете беше, е сплита между купува и продава. Спреда, точно така. Колкото ще да е, има спред. Естествено, че има спред. С други думи, аз да мога да си продам моето злато, аз със сигурност ще направя загуба. Нали, не че загуба, аз ще направя прямо печал, защото съм купил по-ефтино, но въпросът е, че някакъв процент ще ти за фирмата. Няма лошо. Просто минавам през факта, че ако вкарам 1000 лева в злато и в същия ден аз ги изкарам, със сигурност няма да изкарам обратно 1000 лева. Ще изкарам по-малко. Така. И другото нещо обаче е, че идва следния въпрос, нали, това нещо до каква стойност е рентабилно и работи.
За 1000 лева най-вероятно ще стане, нали? Но ако искам да изкарам примерно 1 милион, вече става много по-сложно да продам злато за 1 милион бързо. Някой ще каже, с заявка, след една седмица, след не знам си колко, ще можеш да го направиш. Разликата при биткоин, тъй като е глобален, тъй като е дигитален и някои хора, нали, кажат, ма той биткоин е дели са, пили са, мога ли да го пипна? Не можеш. Но някои хора това го смятат за недостатък, аз го виждам като предимство. Защото тъй като е дигитален, тъй като е онлайн, ти имаш достъп до световният пазар. Аз мога да го продам на китаец, мога да го продам на аржентинец, мога да го продам на австриец, на канадец, на абсолютно хора по целия свят, използвайки борсите. Съответно там спред няма. Общо взето разликата между купи и продай е не 0,3%, не 3%, ами 0,00003%. Не е баш така. Мисля, че 0,25 е таксата в Кракен поне. Говорим за спред, а не за такса търговия. Тъкмо ще мина през такса търговия. Спред и такса, която се задържа от борсата, са напълно две различни неща. И да, борсата има под 1% такса, каквато ще е тя. Това, което говорих, беше за спреда. И ликвидността обаче е много по-голяма, тъй като биткоин се търгува всеки ден за милиарди долари, милиарди, десетки милиарди дори е волюма на биткоин в целия свят, спот биткоин. Съответно, аз ако искам да продам за 1 милион, 2 милиона, 5 милиона, 10 милиона, днеска, сега веднага няма никакъв проблем да го направя, тъй като имам достъп до глобалната търговия на биткоин. Докато с злато, ако аз имам злато за 10 милиона днеска, не знам колко време ще ми отнеме, със сигурност ще ми отнеме дни, а може би седмици, докато успея да се отърва от това злато. И някой беше дал като пример, това нали не е вярно, аз ако искам, примерно съм от Каспичан, все една заложна къща ще има, ще мога да го продам на заложната къща. Да, бе, познай дали заложната къща няма да изсака именно, дали няма да изсака с 20-30%. Между другото, микрофонът обаче не работи. Я влез долу в настройките на Zoom и виж дали са избрани правилните настройки за микрофон или нещо друго. Просто пробвай да ги смениш. Да, няма толкова бързо ликвиден актив и на такива високи стоености, защото даже на борсите, аз доколкото сещам и на Binance, на Kraken, Steadway съм ги пробвал, но мисля, че е нещо от сорта на 5 милиона долара на ден. И даже ако дори може да минеш и без проверка, ако си нали, клиент от няколко години, ако си минал там всичките верификации до някъде, дори и да си на 5 милиона ще им светнеш, може би след някой друг ден и вече тези пари са отишли при стейблкоини, където и да е. Нали, ако си в акаунта, ако не си ги изтеглил на твои частни ключове по някакъв начин, може да ти блокират акаунта да загубиш парите, но ако ги изтеглиш към твой ключ, е никакъв шанс да те спре, който и да е за такива. Доста големи суми са, защото по принцип в България на 10 000 лева мисля, че се правят проверки. Или декларация на стойността, на средствата, което вече 10 000 лева то нищо не е. Нищо не е буквално, защото интересно е това, което ти каза. 10 000 лева цифрата. 10 000 лева цифрата. Тя от кога влезе закон? Днеска ли? Вчера ли? И преди 20 години, преди 30 години, когато 10 000 лева са имали много по-голяма покупателна сила, отколкото днеска. Буквално днеска с 10 000 лева може да си купя 15 годишна кола. Това е което мога да си купя. А когато е писан този закон, сигурно 10 000 лева са били половин апартамент. Те може би го имат предвид това хората, които се грижат за прането на пари, нали. Може би техният лимит в самите агенции за такива проверки е 100 000, да кажем вече, но в крайна сметка се подписваш за происход на средства на 10 000 лева. Отделно за изкарването на пари извън граница, мисля, че пак беше някаква такава сума 10 000 нещо си. Дали ще е лева, евро или... Не съм сигурен, не съм го разучавал това, но така или иначе аз мисля, че почти никой, който мести ресурси в друга държава, не ги мести кеш през летище или ще си отвори някаква банкова сметка и ще си префърли, което имайте предвид също, че Swift-а за друга държава отнема между 5 и 7 дни, което пак е много бавно. Превеждах от Revolut в Индонезия 2 седмици ми отне. Не знам дали се чува нещо изобщо. Чува се, перфектен си. Като нов. Така ли? Окей. Там има изкуствено забавяне, защото правят пари от зависимото на парите някъде в кореспондентските банки. Има ежедневна лихва. Само, че така както сте в една стая се получава лека микрофония. Да. Всичко прекрасно, обаче аз лично имам 15 минути и трябва да излеза. Така че... Добре, значи рапваме.
прекрасната ми да. тераса. Добре. Взе, значи, неговия лаптоп го уби батерията му на тази тераса. Сега си моя лаптоп и пак на терасата. Ами виж вайба на тераската ми. Добре, Просто тук добре. мога да Супер, да живея. То даже ако питаш мен, сега вечерта е по-яко. Наистина стои осветление, много яко стои терасата. Много е красиво. Да. Има. Има Виж всеки тук сега, еклектични пречиш чалги. на хубавата гледка. Чакай малко сега, завърти лаптопа и покажи хубаво терасата, без ти да си индалей. Така, завърти го Значи обратно. тази гледка въобще нямаше да е хубава без него, тъй че... Виж, много добре. Нали щеш да е поредната Инстаграм снимка? Едно селфи, значи, вдигна лаптопа, едно селфи направи. Има жестокото е, че се виждат и изгрева, ето там, това там е морето, нали? И залеза, тук отзад. Така че терасата е наистина one of a kind viewpoint. Добре. И мен лично много ме вайбва и направо не ми се тръгва. Сега ме чака голямо пътешествие и си викаме, гати, как ще ми липсва Барселона пак? Аз съм бил в Барса само на предния етап, когато още опознаваше града. Вече направо е влюбен в града, усещам го. Ами да, аз съм сигурно най-големия апостол на Барселона, който лично познавам. Зарибявам, който мога да направи тая криптореволюция в Барселона да има също събитие. Те има тук ивенти, където и на Пламен му пратих, мисля, акаунта в Телеграм. Всяка седмица организират някакви събития. То си има сериозно крипто комюнити тук. Малко ли богати хора живеят в този град? Всякакви предприемачи, всякакви глобални граждани на света. Все пак имаш и летище със страхотна свързаност. Нали, да не става подкаст за реклама на Барселона, който ме познава от други ситуации, знае, че съм така не че най-големия фен. Вие казахте, че може би искате да рап-ъпваме, да приключваме. Има ли, защото ти ме пита някакви макротрендове, забеляваш някакви макротрендове като за последно и може би... В смисъл, аз мога да седа тук още 3 часа, тъй че вие, когато искате, ще приключваме подкаст. Голяма дилема е как ще се кешира пустия му биткоин, когато искаш да придобиваш традиционни активи. Султаните ще стягат примката все повече. Той в момента, не само султаните, самите криптоборси, Coinbase ме мъчат от една година да предоставям документи, за да ми свободят разни неща. Виж, една година. Тук-що ми хрумна нещо, което направо не мога повярвам, че го кажа, че преоткрих смисъла на тия думи. Нали си чувал, няма да притежаваш нищо и ще си хепи, и ще си щастлив. You own nothing and you'll be happy. И чак сега разбирам Чарлз Шваб за какво е говорил. Той е говорил за нас, биткоинерите, защото че не е трудно да прехвърлим биткоин в другите активи. Нищо няма притежаваме, всичко ще рентьосваме. От рента, нали ще го заяви, ама си бъдем щастливи. Да, че да имаш много активи, особено на Запад, те все по-painful. Нали, силно скрутинайз, силно се гледа на тебе като как така си много над масата? Нали, чухте ли за новия данък? Не знам дали в Европа, значи в Европа и в Барселона майче има нов данък, такива да фасада или какво там нещо да си ремонтираш. Но в България говореха за някакъв нов данък, който мисля, че ще е прогресивен. Тоест, в смисъл данък печалбаше, не само данък ДДС-то. Не разбрах как така. Данък печалба ще стане прогресивен, така ли? Първо в началото на годината говореха за един данък свръхпечалба, който е за последните 3 години осреднено 33%. Това беше едното, но май някъде замръзна това. Да. Но после нещо тук, последния месец имаше нещо друго, но аз не се поинтересувах, защото по друг начин съм, нали? По друг начин съм вече не ме вълнува толкова, но данък свръхпечалба ме вълнуваше доста, ако го бях вкарали. Легати. Затова jurisdictional play. Някои държави, за да им е по-сложно да те правят на салата. Която и да е държава, и развита, и неразвита, ти си просто крава за доене. Ако могат лесно се докопат до тебе. Нещо, което аз бях записал. Ако бизнеси, по-сложно е, което е прекрасно. Нещо, което бях записал като тема на разговора, който въобще не го задал, защото беше много приятно да ви слушам, е биткоин ETF и другото е, че Виталик продава ЕТХ. Имаше някакви алерти. За биткоин ETF, какво мислите? Дали сега големите фондове акумулират
за да могат, като си пуснат фонда, да направят голямите печалби. Всичките големи асет холдери там, BlackRock, Franklin Templeton и не знам си какво, дето държат трилиони, са подали, как се нарича, искли, молба ли е, какво не знам, за ETF-ов. Нали, това са инсайдър на инсайдери. Ти не мога да направиш 1 трилион управление на портфолио, ако не си близко до печаталите, до властимащите и така нататък. А то това е много смешно, защото ти можеш да притежаваш биткоин без да инвестираш в ETF. Като цяло, доста е... На повечето флепс, повечето Не е до свърливи това. към, Не, към ETF-а... допълнителните технологии Не им е до трябва това, не е до познат това. способ. Не е до това. ETF-а Пенсионните фондове. е нужен, да, защото има не е до ритейла, не е до хората, ами е до финансови институции, които буквално по закон, а те трябва да следват законите на държавата, в която оперират, те не могат да инвестират в каквото си пожелаят. Те могат да инвестират само в това и едно от тях е Spot ETF. Така че докато няма Spot ETF, те буквално не могат да налият нито един цент в биткоин. А появи ли се Spot ETF, абсолютно примерно компания, такава застрахователна компания или пък пенсионен фонд, ще има възможността, не казвам, ще го направят, но ще имат опцията да закупят биткоин. А в момента нямат никаква опция. Окей, разбрах. Това е брутално яко, защото ще отключи трилиони към биткоин. Абсолютно да. Разбрах. От всяка една заплата насилствено се заделят пари за инвестиране, защото така е конструирана матрицата ни. От тези пари, които ти вземат от всяка заплата, те веднага ги препират в акции, в Да, бондове. трите стълба на пенсионното там. Нали, едното е за... Какво беше? Не ги знам, не разбирам. Няма да говоря. Със сигурност ETF-а ще напомпа цената. Просто ще отключи цунами от ликвидност на тия конвенционалните активи. Още нещо излезе в щатите, забравих се, че той е борд счетоводен, който определя как корпорациите могат да завеждат дадени активи. И наскоро излезах с някакъв рулинг, който беше много положителен за биткоин. Когато го имаш в баланс шийта си и цената му се движи нагоре-надолу, преди беше, че трябва на всеки там 2 месеца да променяш цената на актива си. Което беше неприятно. Сега рулинга е по-положителен, така че корпорациите ще бъдат в по-изгодна позиция ако решат буквално да купуват биткоини и ги държат там дългосрочно, без да се принуди да правят никакви еквилибристики заради счетоводни простоти. Освен това Запада, моето конспиративно усещане, то не е конспиративно, усещането на Запада ще приеме биткоин. Просто така е по-угодно за нас. Ако искаме да накараме изтока, юга или по-неразвити народи пак да са догонващи. Защото тази технология, ако я прегърнем, тя ще стане световна. И изостаналите народи пак ще са в гореща позиция, Господ знае колко десетилетия. Нали? Запада не е глупав. Просто болезнен процес да приемат, че няма така да се го печатат или контролират. Известна свобода ще има и за малките хора, като никога преди. Супер. Добре, финални думи и послания към хората, които ще го гледат. Свободно съчинение. Биткоин е лек като перце. Няма нищо друго, което така може да притежаваш. Без да ти тежи. Нищо друго. Освен лични умения и някакви главата. Говоря за финансов актив. Това е перцето на финансовия свят. Аз лично съм голям фен. Моите финални думи ще са, че не всичко е пари. С Сребрини имаме много добри приятелски отношения и те не са базирани на пари. Нито аз му плаща, нито той ми плаща. Просто имаме такава емоционална връзка. Разбираме се, имаме си доверие, знаем се кои сме и така нататък. Та не всичко е пари. Много неща не са пари. Приятелството не е пари, любовта не е пари, доверието не е пари, живота не е пари. Много неща не са пари. Но за всичко останало, което е пари,
Всяка една финансова транзакция, което какво означава? Да купя хляб в магазина, да купя едно колело втора употреба от някой и каквото е да било друго, купуване на имоти и така нататък. 50% от всяка една транзакция е в пари. 50%. Колело от едната страна, пари на неговата стойност от другата страна. Хляб от едната страна в магазина, в Kaufland на касата, парите от другата страна. 50% от всичките транзакции, които правим, са пари. И парите са счупени. Парите са счупени и хората буквално са, думата ще използвам, програмирани или зомбирани да ни осъзнават, да ни осмислят, че те са счупени. Това не се учи в училище и не е по погрешка да не е в образователната система, ами е по дизайн. Това е целенасочено направено така. Последните 50 години, примерни думи ще кажа, примерни цифри и такова, но просто като да предам едно съобщение, което е: при 200 години хората сме имали само мотики и с мотики сме копали нашите полета и сме правили житото, за да правим после хляб. После сме се сетили, не можем да впрегнем животните. Това естествено не е станало преди 200 години, преди 1000 години няма значение. Не може ли да впрегнем животните? И сме впрегнали животните. Изведнъж вместо 100 фермера да фермят 100 декара, изведнъж можеш примерно 50 фермера или 20 фермера да свършат същата работа. След което се появява двигателя с вътрешно горене, 1800 коя година мисля, че беше, и се появява първият трактор. И с първия трактор един човек може да копае толкова земя, колкото 100 човека с мотика или 20 човека с 20 бивола. И имаме технологично напредване. Всяка една иновация се нарича иновация, защото трябва или да пести време, или да пести ресурси, или по-бързо да става. Нещо се трябва да е по-добро, за да може това нещо да е иновация. Последните 20 години, от 2003 година до 2023 година, последните 20 години, е имало редица на брой иновации. Последните 50 години още повече. Нека се концентрираме последните 20 години. Защо след всичките тия иновации, хляба в магазина, млякото в магазина, тикалото 70 стинки стана 1,50 лв? Защо? Защо вместо цените да падат, те се вдигат? И отговорът е: защото се печатат пари. Хората също така са програмирани, зомбирани да вярват, че инфлацията е нещо добро. Тя е нужна, просто е нужна. Без инфлация икономиката ще се срини и ние няма да, ще умрем от глад и така нататък. Това са абсолютно пълни глупости и хората, които ги казват 90% от случаите, те ги казват, защото са ги заучили тези фрази и тези твърдения и ги повтарят като папагали. Ако ги накараш да ти обяснят и като едно малко дете, което на 5 години, което като се учи, то задава постоянно въпроса: защо? Тате, защо падна круща? Защото има гравитация. Тате, защо има гравитация? Защото планетата Земя е много по-голяма. Тате, защо това планета е толкова по-голяма? И така нататък. Тия въпроси защо ние спираме да си ги задаваме, или може би никога не сме си ги задавали на тема парите. Никога. Печатат се пари. Защо? Не можем да не печатаме пари. И хората просто вярват на сляпо и повтарят в България: нужна е 2% инфлация. Нужно е вместо този, който има, той да даде назаем, вместо да работи така, по-добре банките да могат да принтират пари малко по-рано миналото през тази пяна. Докато когато сме в един приятелски кръг, в едно семейство или не знам си какво, кой дава парите? Тати дава пари назаем на детето. Бабата дава да пари назаем на родителите. Той, който има, той, който е спестил, той дава. Но това нещо, което има лойка в него, го щупихме, го премахнахме. И то не ние, ами тия преди нас. Arguably, 1981 година, когато Никсън маха златния стандарт, тогава се е случил, се появява този Fractional Reserve Banking, който така или иначе той е базиран на едни пари на дълг, а не на някакви пари, които са подплатени с каквото и да било. Моя призив, или не знам каква дума да използваме, към хората да се замислят защо парите работят така по начин, по който работят днеска. Дали е интелигентен дизайн, правен от инженери и учени, или е интелигентен дизайн пак, но направен с лоши стимули, с стимули, които да работят за едни хора и да не работят за други хора. Едни хора да имат възможността да печатат пари до безкрай, а други не, да нямат тази възможност. Защото аз, ако печатам пари, аз ще вляза в затвора. Банката, като печата пари, няма никакви проблеми. Идва просто едни такива 1000 други въпроси, които мога да задам. Не е нужно. Желанието ми е наистина, най-голямата мечта е повече и повече хора не повече, всички хора да си зададат тези въпроси, защото тези въпроси наистина аз го гледам все едно, ние сме роби и те ни държат роби, защото ние не се замисляме на тия въпроси. Един човек, за да спре да бъде роб, той първо трябва да го осъзнае. До момента, в който за него веригата около врата му е невидима,
Той не знае, че е роб, той не знае, че е вързан, той не знае, че бива усъкатен. Просто защото не го вижда, не го осъзнава. В момента аз начинът, по който гледам, е, че финансовата система, българският телев, еврото, долара, всичките тези фиатни валути ни усъкатяват. И аз го виждам. Виждам го и заради това биткоин последните 14 години се развива постоянно и от 1 долар стига 10 долара, 100 долара, 1000 долара, 10 000 долара, 70 000 долара и да, сега е паднал. Но той падна от 1200 до 200 долара. Той падна от 20 000 до 3000 долара. Той падна от 60 000 до 15 000 долара. Но знаем историята какво ни показва последните 14 години. И моят призив към хората не е, защото, разбираш, искам да им продам биткоин или не знам си какво. Моят призив към хората е, защото наистина смятам, че ако всички ние осъзнаем тази лъжа, фиатните валути, всички ще живеем по-добре. Защото аз имам нужда от останалите хора. Аз не мога да бъда и майстор вкъщи и си лепя плочките, обаче да отида и горе с наредат циклите, обаче и да отида да произведа хляб, обаче да произведа и олио, ма и автомобил да се направя. Ние сме едно общество. Всички хора имаме нужда от един от друг. Въпросът е в тая търговия, която извършвам, в която 50% от нея е в пари, тия пари да са справедливи, тия пари да са пари, които работят, а не са едни счупени пари, с една вечна инфлация, която ограбва хората, които пестят, защото днеска никой не може да пести. Ние задължително всички станахме инвеститори. Всеки трябва да разбира от акции, всеки трябва да купува Тесла, трябва да купува Amazon. О, не, сега покрай изкуствен интелект, Nvidia е бъдещето, сега Nvidia трябва да се налея парите. Всички станахме едни спекуланти. Всички станахме едни инвеститори. Едни балъци сме, нищо повече не сме. И защо стана това? Защото имаме счупена фиатна система, в която не може да пестим пари в самите пари. Това за мен е просто абсурдно. Златото, за някои хора, нали така, златото е решението на проблема, до някъде то решава проблема. Но проблемът е, че златото и в днескашния дигитален свят, глобален свят, просто има недостатъци, които според мен биткоин решава. Супер сте. Благодаря ви много за гостуването и заповядайте пак. Спирам запис. И аз благодаря. Не напускай веднага. Да питаме Чакай още малко, разни чакай. неща.